Тук сме с един от младите кадри на Локомотив 96. Ако може да се представиш накратко. Аз съм Тодор Петров, на 16 години съм. Тренирам в спорта съм от 2 години и участвах на световно първенство в Баку, столицата на Азербайджан, където завоювах сребърен медал на лява ръка, категория до 86 кг, юноши до 18 години и бронз, пак в същата категория. На дясна ръка. На дясна ръка. Да, можеш ли да опишеш накратко как премина тренировъчната ти подготовка за състезанието? Преди състезанието, както се очакваше, си дадох повече зор, правях дворазови тренировки, всеки ден борене, след боренето още тренировки и като цяло тренировки за пронация, за back pressure. Да, какъв стил бориш? На лява ръка топ-роу, на дясна ръка среда с пронация. Да, ти имаш пропорциите за такъв тип борба. Какви са ти амбициите сега до година, как се виждаш на състезанията? До година се надявам да завоювам златото на двете ръце на републиканското и да спечеля европейското. Да, и по-нататък вече за световно. За световното се надявам и там да го спечеля, защото това е последна година при юношите. Да, всъщност ти си на 16 години, имаш 2 години до 18, докато... Една година. Една година. А, то се гледаше набора, да. Защото съм 2008 година, 22 декември. Да. Ами, пожелавам ти успех. Благодаря.